Това е Добро утро, Бургас. В петък, последния делничен ден, винаги с любопитни и приятни теми, за да забравим проблемите и ежедневните, злободневни новини, с които ви заливаме цялата седмица. Вече се опитваме да се откъснем от всичко това. Абитуриентските празници приближават, говорим много вече за модните тенденции, за това, което ще украси нашите момичета и момчета, най-младите, най-красивите на абитуриентските празници. Днес ще говорим за грима на абитуриентските празници. Мисля, че говорихме вече за косите. Казвам здравей, добре дошла на нашата приятелка Катя от студио за красота Глория. Говорихме за косите и за тенденциите при прическите. Време обаче да поговорим за грима. Нещо, което за абитуриентите е голямо изпитание, тъй като знаем, младите момичета, пък и момчета вече, те също прибягват вече до някои техники да поправят вежди или нещо друго по грима си. До този момент те дори никога не са слагали грим и изведнъж им се налага да пораснат именно и да се преобразят. Да, затова мисля, че ще бъде много, много полезно да им дадем някои съвети и модните тенденции в грима. Нашата тема обаче ще бъде и нещо много удобно, което може да им донесе наистина удобство и комфорт по време на баловете – дигиталния грим. Дигиталният грим е все още нещо ново за българите, въпреки че аз разбирам, че може би от около 10 години в България се прави така наречения перманентен грим. Точно, да. Дай да проследим малко от историята на перманентния грим и какво е пък сега дигитален грим. Защото той е нова степен на перманентния. Точно така. Ще се постарая... Какъв беше преди 10 години перманентния грим? Ще се постарая много накратко да обясня. Перманент, това значи трайно. Да, постоянен грим. Точно така. Перманентен грим е траен грим. Това е на принципа, най-просто казвам, на татуировката, което значи подкожно се слага боя, желателно на растителна основа, качествена в човешката кожа, с която може да се подчертаят в случая вежди. Преди години най-вече вежди. Преди години много беше адски болезнено, защото накрайниците са били много допотопни, да не говорим, че не са били и изобщо машинално. С време минават по машинен метод се правят. Да, абсолютно. Това е болката. Те са били по-дълго време трябва процедурата. С болкоуспокоителни, за едни вежди се бият две горе, две долу болкоуспокоителни и само клиента да може да изтърпи, защото това е едно грубо намеса на човешки организъм, но за красотата хората на всички са били съгласни. Нито е имало избор на цветове, нито са си имали на идея какво значи да боравят с каквото и да е. Колко часа долу-горе е трябвала тогава една такава процедура, например на вежди, която аз така доста съм разговаряла с клиентки и ми средно 4-5 часа е било. И въпреки всичко е било според времето си, според желанията на клиента и всичко е било предоставено. От тогава тръгва да се развива перманентния грим, като днес... Малко с времето се минава на машинен метод с груб накрайник, само че по-груб накрайник, който представлява тип браснарско ножче по диагонал отрязано. Това е бил е накрайника на предния перманент преди дигитала с движение едни и същи машини. Не по-бързо, не по-бавно. Абсолютно. Монотонни движения и по този начин предимно се правят вежди. Може да се каже, че се правило уста, но едва ли с този дебел накрайник ще може да правиш тънки ивици на уста, да не говорим за очна линия. И сега вече дигитала точно това е. С годините се разработват и новите технологии навсякъде, както тук в грима. Вежди без никакъв проблем. Устата също, даже аз предимно работя 3D усти, да могат да се следят не само контур. Тъй като в момента най-големия хит са плътните сочни устни, а тук да подчертаем, че този контур на устата подчертава именно тази плътност, без да се налага да се слага силикон. Да, точно. Аз съм много доволна и щастлива, че разполагам с този апарат, защото според него най-малкото, което можем да изчистим една неравномерна уста, с недобре подчертано сърце, да не говорим, ако има някакъв проблем, лява и дясна страна, по-къса и по-дълга. Много често устните с непълен контур, точно в лявата и дясна което може страна. Да се направи, да. Да не говорим, че в разлика в цветовете по-тъмно към по-светло в средната част можем да оголемим визуално. Можем да сложим бял контур от външната страна, това е също пожелание. Това са видове усти, вече минаваме на видове усти.
красивост и така нататък. Тоест вече огромен избор има. Има абсолютно голям избор. Някъде от необходимост, другаде от красота. Кой както реши, така може да се възползва. Цветове също, за по-смели, за по-лежерни личности също. Да кажем за цветовете наистина. Има, примерно за веждите, колко тона се предлагат? Ами за веждите, трябва да ви кажа средно, че имам от 7 до 8 тона във всяка една. За вежди от 7 до 8 тона, като се почне 2 светли, 2 тъмни. 2 светло-сиви, 2 светло-тъмно-сиви и черно. До тук колко станаха, 7 или 8, не съм ги броила, за устата по същия начин. Това е според натюрела на съответния човек, колко е тъмно, колко е светло. Цвета на кожата, цвета на косата. Очите. Всичко пак трябва да се съобрази, не можеш просто така да сложиш някакъв цвет, не би трябвало, нали? Не може да се подчертае, иначе по този начин крайният резултат аз със скоро време ще изкарам, защото има и по-смели за очната линия, е много деликатна и много хубава. Очната линия ли е най-трудната операция? Не. Тъй като заговорим за око, нали, леко стряскащо. Не бих казала. По-скоро тази машина има нужда прав текст от добър професионалист. В случая трябва да се разработи една финна ръка. Номера на накрайника също има значение, значи накрайника няма нищо общо с обикновения перманент. Точно тук да уточним сега, че този накрайник е на съвсем различен принцип от тези, за които ти спомена преди малко, с някакви браснарски нощчета, стряскащи. Сега те са някакви много финни. Абсолютно, да. Точно на писалка прилича и с него буквално се рисува. Подмушва с въртеливо движение, не е грубото движение нагоре-надолу, на срязване. Точно. То подмушва, като започне веднъж, то много финно и няколкократно естествено се минава, за да може да се репигментира цвета. Това е по съвсем различен начин. Аз съм работила клиенти и с стар перманент, и с много стар перманент съм работила всякакви клиенти. Казват, вика, съвсем нищо общо няма. И те също ми разправят за старите методи. Те също ми разправят. 2 опойки вика тук горе, 2 опойки вика тук долу. И аз вика като на зъболекар. Някакъв ад е било. Няма значение. Гледаме просто към момента да предложим максимално нови и по-слаби като болка, и по-красиви, по-финни неща. Тези различни накрайници за какво служат и как се избират? Именно заради това, значи да приемем, че са от 1 до 10. Примерно със средна дебелина се работят веждичи, в зависимост какви са веждичи. Най-дебелите, които са примерно номер 7, това е най-дебелия накрайник, той е за пълнеж. Само че този пълнеж на цвят, примерно, ще е за една хубава уста или за една дебела вежда. Просто е по-плътен и повече движение, и по-бързо така действа. Той е точно за напълване. Не можеш с дебел накрайник да правиш тънка ивичка. Не се получава. Може би най-финият номер 1, той е точно за очната линия, за да може много финно, ако трябва да се сложат точки между мигличките или направо да се нарисува, никъде няма опасно и никъде няма страшно. Има и болко успокояващи към това, което трябва да са в формата на крем. Да, абсолютно. Да, под формата на кремче, да не си мислят хората, че ще ги бодете с инжекции и с особено първото влизане са толкова наплашени, аз само казвам, окей, не си мисля нищо, нека само да започна. Нека само да започна. И в момента, в който започва, тя седи и чака нещо. Чака да я заболи. Не, то няма боли. Аз, примерно, имам лека ръка. Аз като работя, по принцип, имам лека ръка като професионалист и се старая максимално тези нещата си вървят. В край на кращата, тя просто трябва да полежи известно време и да не прави нищо, което всъщност ги дразни. Аз вика, трябва да лежа и да чакам. Вика ми, ще чакаш, в момента прави красивет, няма болка, няма нищо. Говорим за дигиталния грим, защото в крайна сметка, освен този красив ефект, този визуален ефект, дигиталният грим има изключително голямо приложение в съвременния живот, защото той ни спестява и време. Това е другото му огромно предимство пред тези мазила, с които се рисуваме, губим време. И неудобството, и дискомфорта, който трябва непрекъснато. Примерно, това червило е на мода, да, но по-добре дигитален перманент. Точно това мога да кажа. Значи, абсолютно повече не се занимаваш всяка сутрин да си очертаваш устните, да уплътняваш устните, тонове разлика и така нататък. Това, че отпада и за веждите. Значи аз съм забелязала, като направя дадени неща,
След време, когато дойде клиента, с ретуш или без, или просто ми се обади, няма значение. Така вика, аз още не мога да свикна, че не трябва да се прави, виждате. Това е шок, цял един живот шок. Рисувала всяка в един момент от времето, да, ще си направи траен перманент. Аз вика, още не мога и още се пипам и още се гледам. Това е някакъв стрес. Живота смятам, че е абсолютно достатъчно стреснат, за да се стряскаш и с тези дребни неща, които най-вече са свързани с кръстата. Или си стрила червилото, или и нещо лъснато и чак като изтрие червилото, ще се стряска, ще се чувства дискомфортно. Защо? Като може да си го приемеш някакво решение. Аз да си призная, най-много ме впечатлява именно това удобство и времето, което ти спестява, тъй като с много жени, които, примерно аз ставам много рано, и много жени, които имат забързан делник, нямат време, липсва им време, делови жени, бизнес дами. Това нещо е уникална възможност да си спестят време и да не закъсняват. Аз съм много за, да. Точно така и наистина съм много впечатлена от възможностите на този дигитален грим, но тук всъщност ние не доуточнихме какво му е дигиталното, защото добре, хубави накрайници, така хубави, но тук има и компютърна намеса. Започваме да говорим. Новите технологии са намесени тук. Точно новата технология е интелигентен монитор, се казва и аз в началото ще го купувам, викам, колко ще му е интелигентно. Нали, то такава реклама, че така хубаво, че звучи, обаче не можеш да разбереш. Сам ли ще го прави този грим? Точно, да. Значи, технологията, която е, това е, че машината е прикрепена към вид компютър. Този компютър е дигитал, значи циферблат. Той е прикрепен към циферблат, който определя честотата на движение на накрайника. Сега, ако мога в най-общи да обясня, че циферблата е до 100, най-нормалните движения са до 50. И ти можеш да ги следиш цифрово на този монитор. Копчета. Ти натискаш и си настройваш слабо, малко по-силно, най-силно, много силно и така нататък. И той с различна скорост. Различна честота на работа. Точно това е. Това е, което искам да обясня, че не само въртеливо движение, ми дали да е бързо, дали да е бавно. Това е според клиента, според това какъв детайл работя аз в момента, колко бързо трябва да е машината, ако не да е бавна. И така нататък. И това дава възможност като цяло като комбинация да се определи качествен процес. С какво допринася, казваш, качеството на процеса допринася именно тази технология? Когато се работи една ръка, не можеш с равномерна сила да влизаш навсякъде. Не трябва. С равномерна сила, да кажем. То да върти бързо и аз наново да трябва да отида и да направя нещо много фино. Не дай си Боже корекция, защото значи трябва да ви кажа, че идва момент, в който ние не че не го правим, ние рисуваме и правим нови, но има толкова много направени, които всъщност трябва да се коригират. Да, идват с стар, което е още по-трудно, по-трудно и дали да не има и цвят човешка кожа, 3 цвята има. Значи там правим една комбинация и всъщност точно с тези финни движения, като че ли е при самата корекция, което това е по-трудното да коригираш нещо, което вече клиента не желая или е започнал да се търка, или изобщо е направено и не му е било харесано. Няма значение поради какви причини, просто когато това трябва да го изтъркаш, ти трябва да бъдеш много внимателен и не можеш просто така с едно просто движение да го направиш, трябва да се съгледаш, да го помислиш. Имаме и корекция наистина. Аз се чудя, някои неща са за мен много интересни. Няма значение поради какви причини изглеждат по този начин, но въпросът е, че се налага. Всеки един случай, който дойде е индивидуален. Всеки клиент идва с желанията си, с представата си за нещо, ето виждаме и с нещо, дори понякога и нещо вече предварително направено, корекцията е най-трудна. За всяка една професия корекцията винаги била по-трудна от самото изпълнение. По-добре направиш един чисто нов, който ти отнема час и малко. Просто даваш штрихите и ти започваш да рисуваш. И това е така. Докато като дойде или повтаряне на стар, тук паднало, тук не паднало, ма направиха ми вижда, ма не ми харесват, ма този завой не ми харесва. Аз в един момент и време, и всичко, и нерви, и тя е толкова оплашена, да не говорим. Аз трябва някъде да се намеся в този момент, за да мога да свърша качествено работа, доколкото мога. Всичко това го казваме в посока на това, че също както при татуировките, при татусите, тук да отбележим, трябва човек, като пристъпи към такова нещо, много добре да го е обмислил, да знае точно какво иска, да ти каже точно какво иска да ти обясни, за да може вече и ти да отговориш. Адекватно. Точно така, да отговориш точно на исканията му, а не после да се налага да се поправят неща, защото почти става невъзможно. Всеки професионалист трябва да умее да владее психология. Моментално психологията е много важен.
няколко въпроса, няколко снимки, малко рисунки, за да можем Ето, тук да стигаме разберем. до въпроса. Ти сама тръгна да обясняваш как подхождаш към всеки един клиент, когато има право дойде. И на ретуш. Да, започвате с снимки, всичко. примерно той самият ти обяснява, дори тя, разбира се, и той, дори може да нарисува предварително, доколкото може това, което иска. За да е точно, и после си има право на ретуш, който желая. Този ретуш, ако желаят, ако не желаят, всеки си има негови претенции. Някой казва, аз повече не искам, всичко окей. Другата още има нужда малко от внимание, като че ли по-скоро. По-скоро малко от внимание, в което няма нищо лошо. Това е работата. Професионалистът не приема гледна точка, той си върши работата. Точно така. Всъщност подобни примери, тук да отбележим, че могат да видят на сайта на студиото в интернет, където има наистина снимки интересни, с направен в момента. Тук трябва да кажем, че ефекта на перманентния грим той може да бъде стряскащ началото. Да, защото той е много силен цвета все още, който боята е проникнала. И в първия момент много често клиентите се стряскат. Да, така е. Като че ли изглеждат като нарисувани палячовци. Силно изглежда, да. Да уточним тук обаче, как след това вече следва процеса на възстановяване и как трябва да по-добре да го съхраним този грим. Да, много държа да отбележа много неща. Така, самия факт, че работим с финна крайник, финна технология и интелигентен монитор дава право. Значи ние работим на горния слой на кожата. Там вмъкваме боята, така да кажем. Когато започне това нещо да се лющи логично. Тоест тук да обясним, че точно това е яркото, което в началото е като на арлекино, това нещо трябва да падне, за да излезе истинския перманентен грим, реалният цвят. Значи това е вид коричка, която се маже системно с крем. Най-безобиден крем. В случая гентамицин, доколкото си спомням, антибиотичен. На мас, значи просто трябва да е непрекъснато меко, това работено място, за да може то да се бели. Само докато и то да се бели равномерно, за да не станат тези вече точно така, значи, дефектни. Още докато нанасяш крема на втория, третия ден, то се усеща, че сама пада кората. Тя е много финна, не е груба. А ако го оставиш да изсъхне и не му слагаш крем, то става твърда кора като на рана, с която твърда кора ти отнемаш от пигментацията и ми пристигаш на дупки. Направо смъкваш пигментацията, защото тя зараства по-здраво. Много е важно това като не е често мазано. Аз имам случай, никакъв проблем няма. Пак ще го направя. То така иначе си има ретуш. Но няма смисъл да седи то направо си личи къде е била коричката. И къде е излющила клиентката. Къде го е отчекнала и няма цвят и като си дойдем на ретуш, оттам татка са точкова. Нищо страшно няма, може да бъдете по-смели. Няма нищо, което да не може да бъде направено. Даже аз това си мисля, сега и си мисля, хубаво, аз продавам сега перманента, ама сега този клиент, защо трябва да е цял живот с тези... Точно с този цвят. Примерно. Но с тази вежда. Обаче какво излезе? Значи, очната линия търпи до 2 години, устата търпи до 2 години, вежите търпят до 3-4 години. Ама ти всъщност си влизаш в модата на следващите 3-4 години, на следващите 1-2 години. Защото ние говорим за мода, а модата е много динамична. Аз не мога да задължа някой с този вид уста или с този цвят на устата в никакъв случай, или форма на вежда, или цвят на вежда. Не мога да го задължа. Не мога да диктувам за едно, че трябва да е модерен, а пък за друго да го задължавам, с този цвят. Ти имаш толкова много неща да кажеш на хората, че бягаш по темата, а не изчерпихме всъщност, и за това щяхме да говорим за трайността и съхранението, не изчерпихме там за тази процедура, да кажем, за излющването. Защото трябва да отбележим хората да не си мислят, че ще се лющат и белят един месец, че това трябва само 2-3 дни. Точно до 3-4 ден. Леката разлика кожата дали е мазна или суха, но до 3-4 ден се улющва и се получава белезникави контури, които даже нереален цвят, нищо. Това е защото се отделя бялата течност на кожата, която все още промива цвета. Да, все още се противопоставя на цвета. Да. И реалният всъщност ефект, когато излиза, до месец излиза, той си излиза нацяло и оттам нататък, много често контактувам, насякъде, макати. Окей, нека още малко време, още малко време, така е. Бързаме, притеснени сме. И после вече нещата стоят доволни. Да, просто бавният резултат ги стресира малко. Това е бавен резултат за тях, цял месец да чака как.
Да. Те се стресират от това и след вече в последствие никакъв проблем. Да, но мисля, че това е когато за първи път пристъпиш, първи а път, след това вече с много не по-голяма знае, увереност. То нетърпение, има нетърпение да види резултата. Да, Тя се надявала на него. Тя не е спала, за да дойде на перманент, на някакъв. Такъв е голямо преживяване, голяма така емоция си е това. И Цвета ще го види след месец, примерно. Така. Така е, но пък си заслужава. Тук да кажа, че си заслужава, струва си, пак казвам, такива резултати на сайта на студиото. И сега се връщам към темата за това. 1 година, 2 години долу-горе може да трае този перманентен грим, който всъщност, ако толкова пък държим на модата, ето ти подчерта, ти не искаш да задължиш да вкараш някой нали, точно в тази модна линия. Аз обаче си мисля, че примерно един естествен контур на устата, който се направи, естествени хубави вежди, които са така по основата на тези, които си притежава съответната клиентка, ти можеш после с допълнителен грим да си ги направиш и по модата. Тоест не си противоречат. Това искам да те попитам. Можем ли да съчетаваме този дигитален грим с нормалната козметика, традиционната, която познаваме, декоративната козметика, както я наричаме? Едното е вътре краска в кожата, другото е отгоре краска, който и да е гримерка, който е... Дай някой съвет как се прави. Ето, направили сме си вежди и очна линия. Така. Дигитален грим. След това вече какво можем да направим по очите си? Като модни тенденции в момента. Вече почваме да говорим за модните тенденции. Трябва да ви кажа, че специално за веждата, не, то пак е игра на цветове, какво да ви кажа, при положение, че слоича една основа от фондютен, оттам нататък така иначе тази вежда пак трябва да се нарисува. Да. Тя, че има перманент. Тоест можем да си я направим. Имаме основата. Това абсолютно. Която ни улеснява. Точно. Можеш да скриеш с коректор, може и да не скриеш с коректор. Може да подчертаеш с молив за вежди нормален, който е за гримиране. По-плътна веждата. И по-различен цвят. Всичко можеш да направиш. Когато имаш основата. Добри умения с добра козметика, да. Същия начин е с устата. Ако така, че устата ти я куршиш, може да промениш абсолютно изцяло цвета. Абсолютно никакъв проблем няма. Тази основа, която е направена, изобщо не пречи за това. Не по никакъв начин не ангажира. Трябва ръчичка и качествена козметика, за да може да промени този контур в съвсем друга форма. Или ако трябва нещо да скрие, или ако трябва нещо да изпъкне, професионализъм бих казала по-скоро. Най-вече. Усещане за виждане, да. Действително, най-добре е да си отидеш при професионалист, така. Особено пък за такива тържествени събития. Но тук да отбележим пък, че е този направен контур, всъщност само едно леко червило мазваш сутрин. Гланц даже. Даже гланц, само за блясък, нищо повече. Ако си направил и вътрешен, как го наречи ти, освен 3D, да, с по-светлите краски във вътрешната част, да може да изпъкне никакъв ангажимент. Това ли се нарича 3D, защото забелязах такива надписи 3D, в студиото? Да, 3D е когато дадения обект, коса или устни или част от тялото оживява. Оживява буквално. Как се получава този ефект? Този ефект се получава, като има по-тъмен контур от страничната част на устните. Оттам нататък по-среден цвят след него, наложен с щриха, и в средната част на устата, да кажем тук е 1 см следно, да е най-светла част. Всичко това е много внимателно сливане на цветове, за да може да се получи една по-голяма уста. Аз мога много да ви говоря, нещата са толкова интересни за мене. Искаме да дадем само основна информация много за интересни. Новите 3D, възможности. Ние казваме, че трябва да е и 3D. Примерно на мене ми харесва 3D-то. Може да е абсолютно плътна уста с отчасти по-широк контур или по-събран контур. Има дами с по-голяма долна устна, това не ги устройва и никак не им харесва. Рисуваме от вътрешната част на страната и никакво 3D там. Тоест намалявате долната устна леко оптически? Всичките си мислим, че трябва да има големи работи. В прав текст. Големи уста, големи. Не е така. Дълга коса, не е така. Някои искат да имат по-малко. Да, искат да имат по-малки, по-къса и разни други работи. И правим по-малко устичка от вътрешната част. Тогава човешкия коректор се вади според типа кожа и се миксира точния цвят максимално. Айде, отвънка го прибираме. И така.
всякакви възможности. Най-различни. Просто той, че пристига клиента и ти сядаш и говориш и го усещаш и така. Казахме за веждите, тоновете, за устните колко са? За веждите 6 са основните, които са абсолютно по-розови, по-червеникави, по-винени от всичко по две, тъмно и светло. И към тях пак непрекъснато може, значи всеко за вежди, само не за ушните, за вежди и за уста, към тях има и допълнителен прозрачен, който размива самия цвят. Тоест, ние казвам, трябва да е толкова светъл. Може да е червено, но не толкова светло червено, по-слабо червено, по-пастелено бих казала. Примерно винения да не е толкова винен, да е по-леко, може да го смеся с червено. Винения не е лош никак, обаче като вземе да пада лилавей, остава неприятен оттенък, който не всеки го устройва. Не всеки го устройва, но пък пак казваме, може леко да си го коригира и с червил. Най-добре е да се забъркат, да. И това е. Да наистина безкрайни са възможностите, които днес дава дигиталния грим. И си струва да изтърпиш известното неудобство за няколко дни, за да можеш после... Максимално кратък срок, 3-4 дена, повече не мога да дам. Това е, което е Точно така. Да. Понеже така времето вече върви към финал, да кажем сега и за абитуриентите. Този грим може да бъде много удобен за тях, както за всяка една жена. Добър подарък, според мен. Да. И добър подарък. Добър подарък е много, защото по-младичките много държат да са модерни, да държат да са нови, всичко каквото излезе да е на тях. Знам, че това ще ги зарадваме, то страшно много. Предполагам, че вежди и устичка най-са смели там да вляза. Да. Тук да кажем, че твоята дъщеря е голям фен. Моята дъщеря... Да дадем за пример, голям фен, тя е една голяма красавица. Тя непрекъснато, непрекъснато. Грим. Да. И наистина изглежда перфектно. Аз съм я виждала всъщност пак за сайта, ще кажем, може да я видят и там. Как експериментира с това и се наслаждава така на този прекрасен ефект. Дай някой съвет за абитуриентските балове и за модните тенденции в грима. Сега не говорим вече само за дигитален, а за цветове, за яркост, за един млад човек, абитуриент. Какво е подходящо да си направи? И непременно ли пък трябва да бъде много тежък грима? Не. Значи аз трябва да ви кажа, че предимно там може да промениш един човек, обаче трябва да знаеш доколко трябва да го промениш. Значи всичко трябва да е в едни рамки. Значи това е пак вид усещане, цветоусещане на човека. Значи този човек просто трябва да изглежда стилен. Какво значи стил? Това не значи кич в никакъв случай. Има по-обрани марки, има и по-кичозни марки. Като го свържиш с натурата, трябва да има един перфектен завършек на една красива дама. В един случай тази дама може да изглежда много нежна и деликатна, но въпреки всичко невероятно красива. В другия случай просто тази дама търси нещо хард. Да, предизвикателство. Да, абсолютно. Тя е много предизвикателна, тя е провокативна от всякъде. В такъв случай се препоръчва нещо по-смело и като цветове, и като туалети, и като бижута. Да, туалета спомена, много е важно да хармонизираш с туалета. Точно, стайлинга цялостния трябва да е много правилно подбран. Аз не мога да кажа или. Просто тази дама с тази натура. Виждали сме много индивидуално и голяма свобода. Много индивидуално, да. Аз горе-долу като разговарям, усещам, значи бих казала, че ние не сме първите, от които се тръгват. Те тръгват от някаква рокля. Да. Някаква рокля за бала. Рокля, това е мечтаното идват за последно за грима, така ли? И за прическа. То за прическа и за грим, те се консултират с нас, нали? Те са вече умни деца, деца са много умни. Непрекъснато се консултират, всички искат да са красиви. Сами са спали няколко години, докато минат абитуриенти, дойде този момент, това е тяхният звезден час. Да. Това е една дата в живота на всеки, на който всеки иска да изглежда много добре, да е перфектен. И с тези организации Кралица на бала станаха жестоки. И започвано състезание между тях. Да, конкуренцията още от повярвайте ми, да не споменавам момичета, които изобщо не сме залагали и изобщо просто сме се постарали. Максимално. Работили сме заедно с дизайнери в годините. Няма значение. Тя така като погледнеш, той ако се замислите и на моделите, не влича, че са модели. Ако не влезе в тях... ежедневието. Да, ако не влезе в тях екип от хора, защото всъщност това е екипа, е много важен. И това момиче ми се обажда телефона, Катя, знаеш ли, че Ериси коя е кралица на бала? И аз унимявам, аз съм я работила, аз съм я правила, аз знам с каква рокля ще е тя. Знам и колко ми струваше да я направя, нали, като нерви, като всичко. И ми се обажда, и аз съвсем да се зарадвам, обаче чак не ми се и вярва. Понякога не можем да си представим. Защото в живота тя не прилича много на кралица. Даже, просто правилно е била направена в комбинация. Ето, това е думата. Отива и самочувствието, с което влиза. Аз само и казвам, моето момиче, тази вечер ти си най-красива, аз знам с кого работя.
Аз знам с кого работя, аз знам какво предлагам. Знам и моите колеги, като бижута, като обувки, нали, като рокля, какво са направили за нея. И само се обръщам към, виж, моето момиче, днес ти ще си най-красива, аз съм убедена. Ние гледаме балове, ние също интересуваме. Това е вид наша конкуренция. И защото да не пропускаме другата крайност, много, много красиви момичета успяват да се направят ужасно. Маймуни. Извинявам се. Не се извинявам. Което просто наистина не трябва да се допуска. Никакъв подбор, да. Така е наистина. Това трябва да е качествено направено. Така е. Точно така. Важен е добрия подход. Тук само да завършим, Катя, с това, че специално за дигиталния грим ти си преминала дълго обучение, специално. Да. Така че това нещо, всичките тези манипулации, за които говорим, не може всеки да седне и да започне да работи с тези накрайници не би трябвало, да, и дигитална техника. Не е достатъчно само да си я закупиш. Трябва наистина да преминеш специално обучение. Примерно в твоето студио само ти извършваш тези само манипулации. За сега, да. За сега. Добре, можем също да добавим, че дигиталният грим е много подходящ за абитуриентската вечер, защото примерно много ще се смеят и може и да плачат. Да. Ще ми рисувам усмивки. Аз така се шегувам. Ще ви нарисувам усмивка, защото той рисува дигитал. Викам, ще ви рисувам усмивка. Точно така, но най-вече няма да се размие от сълзите. Никакъв случай, да. И ще си остане. Може да се измисли нещо. Това е някаква идея, да. Разбира се, когато има емоции, дигиталният грим помага изключително много. За най-новата модна възможност, да я наречем, модния шанс да бъдем красиви перманентно. И то в продължение на дълги месеци, година, две. За дигиталния грим говорихме тази сутрин с Катя от модно студио, а студио за красота, Глория, където всъщност ще помогнат на тези, които не се чувстват кралици на бала, да станат такива за абитуриентския бал. Да, точно така. Благодаря ти за участието. Много приятно беше, Лекен.